Здравейте хора, преди няколко седмици направих едно ултра бюджетно PC за 500 лева с всички части купени първа ръка. Това е PC по-скоро влизащо в категорията Office PC, отколкото геймърско. Въпреки всичко обаче ще е интересно да видим как то би се справило с някои от по-леките и популярни заглавия, а също и с обичайните бенч маркове. И за да направим нещата дори още по-интересни, след като приключих с тестовете, реших да му добавя и една бюджетна видеокарта GTX 1650. Тъй като тази карта струва 300 лева, с нея цената на PC-то би, би, би нараснала на 800 лева. Ще е интересно да разберем колко добре би се справило едно PC с подобен бюджет и съвремени части купени първа ръка. И! Като стана дума за компютърни части, това видео е направено с подкрепата на ION Computer. За вашето място за избор на хардвер и периферия, естествено с код за отстъпка AndroVlog. Нека, разбира се, да започнем с тест на самия процесор на Cinebench R15. Тук очакваме получихме доста скромен резултат 630 точки за мултикор теста. За да погледнем нещата в перспектива, ще дам сравнение с процесора Ryzen 3. 4350G, който тествах наскоро, може би последния процесор, който тествах. Той изкара цели 970 точки на мултикор. Все пак нашето процесор, че е с 2 физически, две физически ядра и 4 треда. Сингъл теста даде резултат от 169, което вече го доближава до 4350G, който изкара 185 точки. Имайте предвид, че все пак това сравнение го давам само информативно, за да може да се направи някакво сравнение. Иначе двата процесора са съвсем различни в различни класове. 4350G струва около 300 лева, докато Pentium, чето е едва 120, т.е. два пъти по по-скъпе. Така че, нормално да има съществена разлика в парформанса, особено при мултикор. На Cinebench R20 Нашият процесор изкара 973 точки на мултикор и 372 на синглкор. Отново, ако решим да го сравним с Ryzen 3 450G, получаваме по-голяма разлика на мултикор, отколкото на синглкор. Това се дължи, защото все пак нашото процесор че 4 ГГц и затова на Кор не се представя чак толкова слабо. Сега, интересната част. Нека видим как нашето PC, все още във варианта си за 500 лева, само с градената UHD 610, интелска графика, ще се справи с някои от по-популярните игри. Започваме с може би най-популярната игра. И най-леката от всички. League of Legends. Отдавна не бях правил тест на тази игра. Както ще видите, това е една от малкото игри, които реално могат да бъдат играни с тази вградена графика, на средни настройки лигата си вървеше с 68 средни кадри за секунда, при спадане до 0,5 интересно, минимални, и качване до 82 максимални кадри за секунда. Впрочем, лигата е една от основните игри, които играя по време на стрима ми в Twitch. Може да ме гледате всяка седмица, от понеделник до четвъртък, от 8 часа в канала ми Андро Стрим в Twitch TV. Следващата игра, която реши да пробвам, естествено е CSGO. На минимални настройки получихме резултати, които според мен са под минимума за тази игра. На бенчмарк картата се получиха средни 27 кадра за секунда, т.е. под 30, което е нещо като минимума, за да кажем, че дадена игра е playable. Според мен през по-голямата част от времето се движеше с повече кадри за секунда, но при димките може да видите спадеше до 2-3 кадра, което се отрази на крайната оценка доста значително. Играете си, някой ви пуска димка и сте до там. Другата игра, която исках да пробвам беше Euro Truck Simulator 2. И това беше втората игра, която всъщност успя да се играе нормално. Макар и на минимални настройки, играта вървеше стабилно с 31 средни кадри за секунда, при 30 минимални и 37 максимални, т.е. няма голямо, голямо вариране, което разбира се е ОК. Okay. GTA 5 е друго зогая, което реших да пробвам, така да се каже с научна цел. Не че сме се надявали по някакъв начин да я играем от тази игра, при резолюция Full HD и минимални настройки. Средните кадри за секунда на различните сцени варирах от порядъка на 15-16 кадра за секунда. Което е много под минималното, за да може да кажем, че играта може да върви нормално. Пробвах и при резолюция 720p на минимални и тогава получихме вече резултат близък до 30 кадра за секунда. Все пак ми е трудно да кажа, че играта се играе нормално, дори при тази резолюция. И накрая на този интересен експеримент реших да пусна и Unigine Superposition Benchmark и тук на хай настройка получихме само 323 точки самата картина върви с 2-3 кадра за секунда реших да пробвам на още по-ниска настройка Medium и тук нещата не се подобриха кой знае колко но резултата беше вече 458 точки Както виждате PC-то в този му вид общо взето ще види зор даже и на CS Единствено лигата и Евротръг Симулатор 2 може да се каже с чиста съвещ, че вървяха като хората. Какво обаче би станало, ако добавим една съвременна бюджетна видеокарта, каквато е Nvidia GTX 1650? Една от причините за избора на тази видеокарта е, че тя не се нуждае от допълнително захранване, каквото ние нямаме, а може да се захрани изцяло от слота на дъното и като цяло няма да имаме проблем с захранването което беше вградено в кутията и е супер бюджетно. Да видим как би се справила тази видеокарта и този процесор на Super Position. Вече изкарахме 5175 точки на High и 1886 точки на Extreme, което естествено е разлика от земята до небето. На CSGO получихме чудесните резултати от 263 средни кадри за секунда при ниски настройки, минимални, и 212 средни кадри при високи настройки. Това си е вече резултати достойни за e-sport. На GTA 5 изкарахме вече средни кадри между 90 и 70 при резолюция Full HD забележете на максимални настройки без антиалиазин. Вече нещата стават сериозни. Евротрък симулатор 2 летеше с 100 кадра за секунда средни при 76 минимални и 580 максимални и графичните настройки бяха сложени също на максимум. Ето сега и някои игри, които не бяха тествани на вградената графика, по обясними причини. Snow Runner! Още една игра с камиони, която освен всичко друго в последните месеци цъкам и на ми. Много се забавляваме с тази игра. За разлика от EuroTrack Simulator 2, Snow има сериозна графика и физика, която аз тествах на максимум с изключен антиалязинг. Получаха се 58 средни кадри за секунда при 41 минимални и 136 максимални. Все пак тези детайлни природни картини искат своето и аз бих намалил графичните настройки с една идея за стабилни над 60 кадри за секунда, ако това е към което се целите. Fortnite е супер популярна Battle Royale игра, която е добре ако може да върви с повечко кадри за секунда тествах на компетитив настройки. Тези настройки са всичко на минимално, с изключение на Viewing Distance, която е на максимални настройки. Получихме не лош резултат от 123 средни кадри за секунда при 28 минимални и 193 максимални. Като изключим това, че спада ни е бил доста голям, като цяло резултата изглежда ОК. Okay. И накрая играх и малко Battlefield 5. При настройки на Ultra без антиалиазинг получих средни 42 кадъра на секунда при 30 минимални и 52 максимални. Не е лошо, като за компютър струващ 800 лева. И така хора, това беше моят тест на компютърчето, което сгубих наскоро с и без един сериозен апгрейд видеокарта GTX 1650. Надявам се, че видеото ви е харесало и е било полезно за вас. Ако е така, не забравяйте да цъкнете един палец нагоре. Нека също да благодарим на партньорите ми от Ion Computers, които както винаги предоставиха целият хардуер за днешното видео. Линкове към хардуера ще намерите в описанието. Това беше всичко от мен за сега. Ще се видим отново скоро хора. Чао!